Боже! То си лют. Това сериозно е много яко. О-о. Снимаш ли го? Снимам, да. Светла е, това е страната. Гадост. Аз съм мазал преди. Само изглежда така, нали? Клип ли правиш или снимаш? Да, клип правя. Аз съм голямо неща. Вие подай си ни. Не вижда това е. Точно, то зато и се вижда така. Виж градушката. Зато и така. Той е облак и градушка. Градушка. Ей, той е най-коравия, ей той. То си е най-коравия. Да, това е градушката. Мали, тук сега подпис. Нали каза Емил Чувак? Орех или яйца ли? Ти за това каза, че виждаш капленците, защото виждаш... Защото са идри. И аз това исках да кажа. Мали, корави са. Аз влизам по-навътре. Това е град. Дано да не завалят яйца. Колите. Ако е едър, колите заминават. Дойде тук вече, виж. Илия, виж бялото, дойде тук. Той гледа нататък, вляво да погледне. Това сериозно прилича на торнадо и маска. Чакай, аз пак се движа. Мале, сега си не много. Оха. Ей, сега влизаме. Виж, аз го виждаме и там в облака, човек. Гледай се в облака, виждат се как падат. Той на камерата се вижда. Оха, виж. Там снимай къде няма. Виж, там снимай където няма такива строи. Там снимам. После защо да се прибираш? Мале, тихо. Не знам дали се чуваме вече. Точка пада. Така вече. Мале! Искам само да кажа. Това е то. Ако излезем, доста ще ни нарани. Грах, това е грах. Аре! Аз не мога да се фана. Още има. Мале. Това вече е опасно. Още по-силни неща. Сега влизаме в облака. Те първа. Колите не заминаха в този момент. Те първа влиза в облака. Мале човек, само гледам връбчиците се чудят къде да отидат. Така ли? Някакви прелитат от крас на крас. Погледай красите, въобще не ги спират. Спират ти, ама. Забавя, да. Колкото да не падат с такава сила. Вижте земята. Те добре ще тръгнаха бате го, защото... Иначе нямаш да изляза. Още, тя нямаш да може да излезе. Да, нали аз това му казах. И аз това казах, ама съвсем това. Я дай да го подобря.
бялото. Чакай. Чакай. Сега сме в центъра просто, зато и спрямо. Да виждаш от такава височина, в такава далечина. Такава ширина. Но от такова място не бях гледала. Просто много голям мащаб. Много красиво. Хълмовете са. Финално, край. Ами то сега е мокро. Знаеш по-нещо, в рамките на 10 минути Няма да. къв обратно. Виж сега тук почва да се спаря. Няма, той сега стане ден, стане ляво. Аз ще видя реката. Виж как се спарява всичко, мазия, вижда да се пара. Там отиде вляво, май. Вау, шикарно. Аз ще ме те... Здраве да гледаме, какво ръцете са изсапани, пачкаш ли пак, бе? Не може да дигнеш телефона ли, бе? Ма не, пак ми си много подсвет, бе. Боже, вижте колко там страшна градушка. Малко глучно ли, бе? Обисвет, Тут не е вече това посело ли Значи беше? такова ще си. Как ще ни е подминал? Той мина през нас. Ей, това е тук. Да, То минайте до духовно. Не мина така просто. Иле, махни се оттам. Иле, Какво махни да се правя? Аз съм на оттам. един заслон тук на папир. Ти нали ще да идваш? Казах ти да дойдеш тук за кръгия ден, ти утре ще пекем агнеш тръгия. А? Аз ще ги видя сега. Аз ще видя градушката, Само къде види си. не мога да я. Омага изпариня. Гледайте топчетата. Гледай. Виж ми сон. Тук съм на един заслон точно над Бордилово. Ма знаеш това гледка, все едно ще летиш от самолета. Турско всичко се гледа, само в Балкан. Красота. Да. И гледаме отдалече, гледаме към Граматико. По Балкана идва, нас се переше една градушка. Гледахме отдалече. Отдалече гледаме. Как се сипе, минало тук и замина и сега пекна слънце. Ма удари голям град. Все пак не си Ма страшна красота. Ако беше дано, взел тая пръчка и... Казвам, че красота перфектна. Направо е така, нов заслон тук направиха горското. За папия нагоре на шапкото. Страшна красота. Всички сме така.